За по-голямо удобство на гражданите през празничните почивни дни Центърът за административно обслужване ще продължи да приема жители на община Несебър. Госпожо Иванова, кои са дните, в които Центърът за административно обслужване ще приема граждани? Центърът за административно и информационно обслужване към община Несебър ще работи на 29 и 30 април. Това са дните вторник и сряда. А в кои отдели ще има представители на общината? В офисите на Центъра за административно обслужване, в офис номер 1 ще има двама служители, представители на отдел местни данъци и такси, които ще обслужват гражданите. В офис номер 2 ще има служители на отдел териториално устройство и отдел туризъм и туристическа реклама. А с какво работно време ще се бъдат касите? Работното време ще бъде като за всеки нормален работен ден от 8:30 до 16:30 часа. А ще успеят ли гражданите да спазят сроковете за подаване на патентни декларации? Считам, че ще се умеят да ги спазят и именно поради тази причина има дежурни колеги, които ще работят и ще обслужват гражданите. Каси също ще работят, за да може да се умеят да се платят изискуемите към 30 април първа и втора вноска на патентния данък. Платилите цялата сума на патента получават 5% отстъпка.